Здравейте! Така, при мен дойде един модел платка, който има вече кутийка. Тя е с дисплейче, с 9 степенно увеличаване на мощността. И работи прекрасно. С акумулатор, старичък, 10 годишен акумулатор, 45 ампер часа, който е на моя 400 ампера. Тук обаче аз като го тествах, той показа 280 ампера, което е показател, че акумулатора не е много годен за автомобил, но за нашите цели, за точкова заварка, този акумулатор е прекрасен, става. Така, ето този нов модел, платка. То не е много нов, но с екранче, с съответно кутийка, нали, кабели, всичко. Така, ето, включваме, нали, дисплейчето, имаме две сонди, с които като докоснем автоматично изхвърча искрата и почваме. Имаме първа, втора, трета, четвърта, пета, шеста, седма, осма, девета степен и после пак се връща на 0. Примерно слагаме на 6-та, 7 степен и правиме тест. Докосваме с двата, излиза искра. Пак докосваме и така, ето. Така, виждаме колко здраво стана. Ето, колко здраво стана даже на 7 степен. И когато късаме, се къса, лентата се къса и остава върху батерията част от лентата. Това показва, че спойката е станала чудесна. Така. В OLX имам като потърсите точкова заварка Бургас. Това е моя продукт, който предлагам. Благодаря за вниманието.